Здравейте, аз съм GamerORBG и сега играем God Simulator. Това е първият епизод на Super God. И да започваме. Първо да отидем да си вземем шлемът, по-точно черепът, който ще се сложим на главата. И да отидем в нашия дворец. Махи се, бе. На какво отдаваш решението, което взеха останалите? Не знам. Вие ми кажете. Как изглеждаш отвън? И ето ни в двореца. Достатъчно възпитана, добра, По-бързо, по-бързо. мила, с всички? Аз съм вицар. Аз съм вицар. Не знам. Но Лад, защо си теле... драма това, че Сега да го спънем. които не познавам, с които в живота нямам приятелски отношения, не ме харесват. Явно е... Би, просто те не са хора за мен. Уу! Не аз губя приятели. Уху! Уху! Изгубиха доверието си, че когато си коректен, честен, справедлив, и Уху! другите са така с теб. Но нещо сигурно съм сбъркала. Не знам. А защо Big Brother промени изведнъж днес правилата? Моля те още много! Big Brother има правото да променя правилата на всяко време. Уху! Чувствам се Предадена, и предадена, и разочарована, разочарована, и леко А. травмирана. отхвърлена. Я да потърсим с какво да помогнем на местните жители. Не натам. Това се случва за втори път в предния сезон, в който взе участие отново. Леле, как точно в това се ударихме? Спомням сега медиите отново първа изгонена и какво това не ме прави по-малко стойностен човек, нали? Да почистим природата за един ден. Уху! Да, твоите сепатианти Ти се мани, а пък ти най-много. за тях Да почистим природата за един ден. пуснеш. Добре? Или по-точно да я умърсим, де. Няма голяма разлика. Че и тук също Уу! а Big Brother е реално огледало. Е, Най-слабите могат да се превърнат в силните на деня. Big Brother знае, че когато губиш, не знаеш Добре. всъщност какво печелиш. Ето тук исках да се пизем. Соня не е изключение. Уху! Ти не беше изгонена от своите сепартиранти. Ти беше избрана. Избрана да получиш безпрецедентна сила. Да се превърнеш Искам да се кача, там горе. с Black Eagle. Но не по стълбите, както правят хората. Оставаш в къщата на Big Brother. Аз ще съм като коза. Благодаря. Освен, че ще запазиш своята привилегия. Уху! Началото на шоуто, а именно привилегията хет-трик. Да номинираш не двама, а трима сепартиранти. И добре. Big Brother ще ти даде възможност да увеличиш своята суперсила. На дъската до теб са съдбите Уху! всички. За малко. Добре да се качим там горе. Сега, Да видим какво има. като обявената за аутсайдер от останалите, ти получаваш възможност И дали ще успеем да се за суперсила хванем на... на един от тях. т.е. да се качим на онова там. На практика ти ще откраднеш силата на един от останалите. Коя сила искаш Хайде де! Добре, странното е, че ходя с два крака, Да подкрепя а другите два ги няма. собствената си. Те не служат за нещо. точно така? Можеш да Какво, не съм ли прав? сила от останалите. Можеш да вземеш имунитета на Борислав. Уху! В ученикът си. Да бъдеш вътрешен човек вместо Ваня. Какво избираш? Мисли внимателно Идва ли? и разумно. Даваш ли си сметка, че с този избор ставаш абсолютно Не! за Стига! Сериозно!
сега нямах късмет. че искаш да отнемеш имунитета на Борислав. Да, Това означава, Но пък се качих на това. че оставаш в шоуто благодаря. за целият период от 2 седмици, без никой останал в къщата да има право да те номинира. Защо беше това изпитание, Big Brother? Какво трябва да Стига де! Big Brother смята, че си достатъчно зрял човек, за да отговориш на всички тези въпроси, които му задаваш. Можеш О, стига де. Май вторите са по-силни, а? изхода вляво. Big Brother добавя към твоята съдба Оф. и тази Леле, направо ми да всичко да... именно Я. за него. Сериозно, нищо ли не мога да ударя? Особен имунитет. В първите 2 седмици от шоуто никой от останалите съпартименти не може да те номинира. Уху! Това е всичко, Соня. Какво си правите тук? Говорите ли си? Благодаря, Big Brother. Благодаря за този шанс. Какво каза, ма? Аз струвам повече от тебе. Лад 750. Странно. Не съм учил толкова. Зацепих се. Спаси го. Защитава го непрекъснато. Прави се добив и щастлив. Никой не искаше да го защитава и не извика до мен отново, за да го браня. Добре. Лад. Не може ли да мина? Ето от тук. А, Аз се обадих на жена му, ами ето там. семейството им да бъде по-аргументирана. Хи-хи. Направя си избора. Край си. Хи-хи. Уструмен съм. И добре, нека се скрия тук. Нека се скрия тук. И шаху! Пикаш в хреста. За какво протестираш ти, бе? Ходиш и се спъваш в пейката. О, коза ти го каза, бе, гледай, спусна си табелата, а? О, тя се при... Мриете, бе, мриете, бе, мриете! Гледай ги, те пак се събират. Бе, вие не си ли взимате полука, бе? Ай са, кой ще дойде пак? Лад стига. Уху! Уу! Добре да ходим и да помогнем. И да почистим къщите на хората. Почист. Уху! Почистване, аз съм почиствач номер 1. Я да видя тук има ли нещо. Щом няма за ядене, няма и живеене. Откъде? Уху! Добре, тук бях. И на втория етаж, какво ли ще намерим тук? В банята. Баня. Ето тук да почистим. Така де. Само ние вършим домакинската работа. Да подскачаме на леглото. Не подскачам на леглото. Какво следиш и ме гледаш, бе? Аз не обичам да ме гледат. Въпреки, че съм супер голяма звезда. И никой не би отърпял да ме гледа.